На 7 юли посетихме и община Ракитово. Поради уникалното си местоположение, Ракитово започва да заявява претенциите си да се развива и като туристически, и като исторически център. Тук бяхме посрещнати от кмета на Ракитово, господин Любомир Петков, на когото връчихме плакет за опазване на културните ценности в региона. Ето какво сподели той пред нашата камера. Целите, които община Ракитово си поставя и които всъщност вече 3 години ние преследваме, първата голяма цел беше това е финансовото стабилизиране на общината. Аз мисля, че за 2 години, 2 години и половина постигнахме много това отношение, за което показват и резултати, които са дадени от Министерството на финансите. Те са драстично различни от есента на 2011 година. Втората цел е прозрачност на управлението. Бяха открити нещата, които обещахме в предизборната кампания. Това е налично на горещ телефон, издаване на вестник. С задоволство мога да ви кажа, че община Ракитово е на първо место в Пазарджишка област по активна прозрачност. Трябва с задоволство да ви кажа, че община Ракитово се работи по доста проекти. Някои от тях вече бяха изпълнени, някои в момента се изпълняват, а за други предстоят процедури за тяхното изпълнение. Ще бъда кратък и набързо ще ви нахвърля какво е свършено до момента. Бяха санирани, напълно реновирани 8 сгради в община Ракитово, на училища, на детски градини. Открихме миналото година септември месец присъствието на президента един изключително атрактивен обект, туристически обект. Това е палеонтологично находище в Дорково. Населените места по Ракитово се изпълнява друг проект по мярка 322. Това е благоустрояване и рехабилитация на уличната мрежа. По Ракитово върват едновременно на 3 улици такава рехабилитация. Ще бъде подменен водопровода, топлопровода на една от улиците. Ще бъдат подменени тротуарите, тротуарните настилки и асфалтиране на тези улици. 5 са улиците, 3 са в Ракитово, едната е в Костаново, едната е в Дорково. Храм на Света Неделя е храм, който се намира почти в центъра на град Ракитово. От 6 юни започнаха работа и реставраторите в самия храм. Най-вече положението не е много светущо за този храм, който на 153 години не трябва да бъде в такова състояние. Но 5-6 дни след като почнаха реставрация, аз отидох на место да видя какво се прави, как се прави. Детайлно разгледах вътрешната част на църквата и наистина трябва да ви кажа, че тя е в покаяно състояние и съм много щастлив, че предприехме една такава инициатива. Не се измисли на празно тези църковни празници. Това са празници, в които всеки трябва да си даде равносметка какво е направил, дали е бил добър, да стане по-добър, да помага на първо в най-малката клетка да бъде добър в семейството, в местото, където живее и като цяло да бъде полезен на обществото. 153 годишна традиция има, бяха положени много усилия двора и да бъде оправен това в перфектно състояние и сега трябва да се оправи и вътрешната част, защото всичките празници се провеждат в тази църква и както ви казах, тя е основният двигател на духовното развитие на хората, които живеят в нашия град. Посещението ни съвпадна и с празника на град Ракитово. На днешния ден честваме паметта на света великомъченица Неделя. Нашия храм в Ракитово носи нейното име. На днешния ден по решение на кмета и на общинската сесия преди 13 години решихме и празника на града да бъде на 7 юли. Има богата фолклорна програма, както и по традиция се дава корбан в двора на храма. Тая година с дарители и така, хора, които са към църковното настоятелство, събрахме 20 агнета и както виждате в храма на днешния ден след Светата Литургия ще бъде раздаден този корбан.